Ето сега почваме пътния тест, клипа с моят голям приятел Атанас Атанасов, господин Наско. Добре. И да гледаме сега. Обичам го този звук на 4-цилиндровия двигател. И тръгваме. Много мазно работи скоростната кутия. По принцип скоростната кутия автомата за мен е най-подходяща за този автомобил. Отнема от ускорението, първоначалното ускорение, но за сметка на това работи много плавно, остава голям комфорт при возене и не на последно място е много здрава. Тръгваме из трафика на Пловдив и неговото околовръстно. Според мен ергономията е добра на таблото. В много западни медии оплюват тази пластмаса, която не е дърво истинско, но пък същевременно има своя чар. Но самия волан е... Самия волан, да. Самия волан си е изцяло орехов. Много хора му викат махагон, не е махагон, орех е. Естествено дърво, което е байцвано и след това лакирано. По принцип в всичките модификации на Форда, ако някой от първите собственици си е поръчал такъв волан, той идва съответно по-светъл, по-тъмен, не е едно към едно с този фурнир и се получава малко контраст. Тук в конкретния случай на тази кола съм си играл, свалих му лака, шлайфах го, лакирах го с, мисля, че палесандър беше цвета и след това байцвах го с палесандър и след това го лакирах няколко слоя и полирах. Стана много добре, може би 5-та година вече го карам всеки ден и доста се връзва така добре с интериора. Сега в момента караме с 50 км в час. Мисля, че е комфортна возията. Да. Няма излишни шумове. Скоростната кутия, смисъл, с колко предавки беше? Скоростната кутия е с 4 степенна, 4 предавки и овердрайв, като някои броят овердрайва за 5-та предавка, но не е така, той просто То заключва кутията. Заключва, да, възходящата 4-та степен и колата работи до 3-та степен. Това вече се използва при високи изкачвания, когато теглиш ремарке и често се получават при включвания. Рядко се използва тази функция, но все пак някой път се използва. Конкретно тази модификация е с двузонов климатроник. След като съм се интересувал доста, като цяло доста често са поръчвани тези коли с двузонов климатроник. Много рядко е да се види кола с... Само с климатик ли? Да, механичен климатик. А пък супер рядко може да се види кола без климатик, но има. Нали, знаем Германия и Австрия. Там може да видиш модификации, които са с всички екстри и същевременно модификации без почти никакви екстри. Сега в момента спряхме, колата е абсолютно безшумна. Даже може да се види по таблото. Все пак това е кола 98 година. Гони 30 години. Волана е много приятен за шофиране. Не е като съвременните автомобили електрически, с електрическа рейка, обикновена хидравлика на немската фирма ZF. Но се управлява без проблем. Може да се види как с два пръста се правят корекции. И в комбинация с задното предаване колата се чувства много комфортна и в завой.
с рязки корекции на волана, че седи стабилна. Не е както при предното предаване тежка дирекция, е много завой, се усеща тежка предницата. Пътя е доста разбит, за съжаление. Трябва да внимаваме за топки, защото покачването на колата доста се натоварва отпред. Тя е и с големи джанти 17 цолови и всичко това натоварва окачването. Виждам, че има и мултимедия. Да, Оригинална, предполагам. Ами не е оригинална за този модел, тя е от модел първо поколение, модел трето поколение, 2001 година, но от първите модификации на трето поколение модел, което означава, че е 2000-2001 година. Работи безупречно, с кристален звук. Мисля, че е някаква колаборация между Sony и Sharp. Много съм доволен, с две антени. Отзад има ченджер с 6 диска и в случая съм сложил дигитален ченджер, който чете MP3, защото тя не е чете MP3, тя е на аудио формат. Управлява се от волана, но тази екстра си е оригиналната, просто свързахме радиото с управлението от волана, може да се увеличава, да се намаля, да се включва диск. Единственият минус е, че няма карти. Няма карти за Европа, много трудно се намират. Аз поне не мога да намеря. Търся и Германия, в Англия, във Франция. За България изобщо пък няма карти. Дано рано или късно излезе нещо, просто да я подкарам от гледна точка на това да се покаже, че работи. Има темпомат. Вашата кола няма темпомат, мисля. Да. Вашата модификация, да, много страхотна екстра е. Просто при магистрално каране и не само поддържа без проблем зададената скорост в интервала от 40 км минимална скорост до, мисля, че 200 км и поддържа. Електронно е модулчето, което управлява темпомата или парк пилота, ами автопилота. Темпомат е на немски. Може, в смисъл, обвързана е, работи заедно с ABS-а и ако ABS-а усети, че някои от колелата привъртат, автоматично се изключва темпомата. Това много малко хора го знаят за тази модификация. Само тези, които са се занимавали с електрониката и са търсили схемите, правили са инсталацията, ги знаят тези подробности. Като цяло 95-та година, когато излиза тази модификация и заменя предходния модел на Scorpio, има доста екстри. И освен екстрите, има и доста системи за сигурност, като две въздушни възглавници серийно, ABS серийно, ABS с Traction Control. Въпросният Traction Control при Ford е с съкръщението ASR. Той следи двигателните колела. Ако някой от колелата привърти, респективно ABS-а подава информация и разтоварва съответното колело и намалява привъртането, даже го спира, редуцира го до 0. Другото, което е чистачките, те са с интервал с 6 степени. Може да се настройва интервала на чистачките. Отделно имат съответно бърза, бавна и много бърза скорост. Това, нали, пак е като екстра. Съвременните коли може би го имат това вече, всичките, но на времето си е било екстра. Вече почваме изкачване. Времето, макар и декември месец, е доста хубаво. Около 7-8 градуса е.
тази кола е, че има подгряване на предните седалки, допълнително са монтирани и подгрявания на задните седалки, автоматично отваряне на багажника от купето, автоматична блокировка за задните елстъкла, пълен комплект, пълен пакет елстъкла отпред и отзад и електрически люк. Това също е една от скъпите екстри, като електрическия люк заедно с електрическите стъкла имат функция глобално затваряне, което означава, че посредством ключа, като се пъхне в ключалката на вратата, с завъртане, отключване или заключване, може да ги свали, да ги отвори всичките и съответно да ги затвори всичките стъкла. Също така има и памет и на седалките на пасажира. Да. Пасажирската седалка. Пасажирската седалка е допълнително правено от нас, от GM Individual. Иначе, съответно, колата оригинално си има памет на шофьорската седалка с 3 режима. Като моят автомобил. Както и вашия, със същата модификация. Да, запомня 3 такива позиции. Съответно и огледалата са с памет. Страничните огледала се запомнят спрямо седенето на шофьора. Почнахме вече планинския път. Който пак естествено е доста красив от към дупки и трябва много човек да внимава. Сега, особено в нощно време, пътя замръзва, от конденза, от влагата, температурите падат, има доста усойни места. Може да се види как е на места сухо, на места мокро. Ето сега ускоряваме. Стъпътно да вече намаляме, защото е замръзнало и няма да рискуваме с излишни спирачки, дрифтове. Минахме тази възраст за дрифтовете и поне аз не съм привърженик вече на дрифтове, на въртени на гуми, бърнаути и всякакви подобни работи. Аз съм лично, не знам за вас, ама аз лично смятам, че който иска да прави това нещо, не е и непътното платно. Да, то си има писти, където... Има си писти. Има си писти, има си затворени участъци, има си селски трасета, такива бивши селско-стопански полигони и какви не, където наистина няма опасност. То винаги има опасност в тези работи, но няма опасност с някоя друга кола да се засечат неприятно. Сега отиваме на едно място, така по-широко, където Наско, оператора, ще снима колата и ще нахвърляме някои още допълнителни факти за нея. Много е красиво, много е релаксиращо човек да пътува с такава кола в такива местности. Поне за мен, не знам дали за него и за повечето от вас, не е приятно така човек да се разходи някъде без цел и без посока, наслаждавайки се. С любимата кола. С любимата кола. По хубави и красиви места. Да, с хубави и красиви жени, който е обвързан, който не пожелаваме. Може да снимаш в момента на заводите как държа управлението, колко е, просто всичко е супер леко, ето. Колата без никакви проблеми, ето с два пръста. Държа 90 км по изкачване, това е доста странен път. Сега тези коли, както бях казал преди
преди да пуснем клипа, имат и доста, освен плюсовете, има и доста минуси. Минусите, които са доста така неприятни. Доста често имаме отказ в ABS системата. Колата работи с нормални спирачки, но без функцията ABS. Много често дефектират задни датчици, ABS датчици. Предни почти не съм срещал проблем с тях и много често дефектират модулите на ABS. Няма части за тези коли, много трудно се намират и съответно е много трудно намирането и здобиването с такива части. В случая виждаме, че по таблото нищо не свети, което означава, че колата е окей от към това. Аз лично имам късмета моя ABS да не се е разпалил, но доста други хора имат проблеми. Друг голям проблем за този автомобил са така наречените кабелни бъгове, гремлини и така нататък на запад, както го казват, или проблеми с инсталацията. Инсталацията е направена от много лоши материали. По-скоро обвивката на кабелните проводници, респективно кабелните снопове, се разрушава, остарява, вследствие на което, особено в двигателния отсек, където има големи температурни инверсии, топло-студено, и почва да пада. При което започват да се получават така наречените отечки и колата даже може да спре да се движи. Познаваме такива имаме такива познати, познаваме такива случаи. Казвам го и за мен, Казвам го, да, за тебе. Отличен опит. Аз доколкото знам, ти попадна на човек, който успя да възстанови колата. Да. Да, имаш и късмет. Благодарен съм за което. Всичко е въпрос на късмет и малко труд. Доста труд по-скоро. Доста труд, да. Другите проблеми на тази кола, те не са чак толкова много, като казвам сега проблеми. По-скоро така наречените задни вежди, арките, са податливи на корозия. Това го има и в първото поколение на Форда от 85 до 94 година с фейслифтовите модификации. Съответно, Форд не успяват да го оправят и си остава като голям проблем. Иска поддръжка, почистване, непрекъснато на подкалниците, но в крайна сметка рано или късно почва да ръждясва. Почне да ръждясва отзад, каквото и да се прави, колкото човек да го ремонтира, да го оправя, след време пак се случва и пак тръгва. В случай при мен е тръгнало пак, правил съм го един път, съответно пак ще го правим.